Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Не съм ги играл доста дълго време и затова реших днешното видео да бъде на тях. Разбира се, вие ако желаете още подобни игри, не забравяйте да чупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И последно нещо преди да започнем, искам да ви поканя на премиерата на книгата ми Светлината за цянката. Тя е по случай 10 годишнината на канала ми, като в нея разказвам не само за този период, ами и всичко, което е било преди това. Реално нещата, които никога не съм споделял пред камера за личният ми живот. Така че за хората, които искат да я имат първи и да се видят с мен на 29 април в 10 сутринта на вторият етаж на терасата в Paradise Center ще бъде премиерата. А след това продължаваме с 24-часовият лайв, който е по случай 500 000, където аз и Фокса ще си боядисваме косите. Има време до тогава, до този момент ще ме гледате с нормалната ми коса. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Промите се ракът. Не става всъщност. Много е... Много се размята. Айде, Земторно. Земторно взимам. OG! А, така. Ми, не съм любимия ми цвят, но... Помаля Земторното, колко е отдейтното, не мога да тръгне. Леле! Рип. А едно време само не го карах. Всички заедно тръгнахме, брат, и всички тръгнаха по-бързо от мен. Доста от червените са АФК. Рип. Моя ме бута, помощ. Това се телепортира. Вече сме с двама човека повече. Мога да бегаме един тесерак, ако не е друго, защото съм тежен. Ко напред? Айде, момче. Убих един. Ох, чакай, че може ще ме убие. А ти си жив и си от другия отбор. Как можеш да помниш? Разбира се, аз съм безсмъртен. Като изключим бомбите преди... моля? Майната ти. И какво? Да те оставя ли жив, бе? Да те оставя ли жив? И да не можеш да ме бъ... Как се взриви? Обърках копчетата. не! Не знам, ама писта е брутална, ама за ускорение и на тесни пътища е много зле. Нашия се слатна! Браво, браво! О, верно имаше бонус, аз забравих, аз с Зенторното не мога ги стигна. Първа победа за нас! Тя на полски не си пишат в писти езици. Да, май полски. Помага, никой не тръгна, освен мен, взех буста! Не взех го! Спид буст ли е? Да. Здравей! Аз не знам, защо ти казвам. Майде, за да си жив и здрав. Издавам тайните. Ау! Забележи този... Ау! Просто... Щях да сгафя, тръгнах към един от вашите, един от вашите друг обаче ме изцепи отзад. Твоя просто реши да си самоубие колата, за да ми вкара демидж. Синичко, аз предпочитам сега да се запазя. Алелей! Двама от вашите се самоубиха! Не можа да ги убия. Брат, моите са много смотани, какво е това? Виждам. Не се пазят сами. Така, синьо. Тога няма какво да правя, да се стана. Той е! Как подскочи? Видях ги тия двамата, какво направиха? Защо го направиха? Пак от вашите има самоубийци. Нямате отборна игра. Как си жив? Лесничко. Аре, убих още един! Приятелят да умре. Няма да играя, това ми направи рампа и ме затегли с него! Пичо ме издърпа! Този е под земята. Моля. Оранжево, оранжево! Ама, как да го убием? Мога ли да го ударя? Бата, не ми пока удари, каквото можеш. Ето, изкарах го. На кафяво съм. Да, той... Моя е нещо белтонисто аутистик. Не знам как става тази работа. GG! Тук убих доста хора. Трима. С най-много убийства съм, така. Само да ми е дал пак. Отбор. Дал ми е брат преди. На тебе същите. Здравей. Пак съм от сините, бе. Не искам, искам си
любимият цвят. Аз обичам да съм от сините, ма ми пускал червените днеска, не знам защо. Скачай! Айде! С тия коли ще бъде голяма мъка. Животно! Е, колко сте животните за мен? Опа, чай, че блъснах наш. Много сме. Браво те. Здравей! А, убих някой, не знам как. Упрял се в тебе и са уметнали сигурно. Той е некатърник. Бъц! С тия коли не трябва много да се засилвам, че... Няма да има спирачка. О, то, къде го патих с жигуленцето? Въртим се, нали? Да, въртим се, добре. Проблема с рапсодито, то е тежко, не мога да тръгна обаче. Е, не мога да спре. А, не, има спир... горе-долу спирачка, да. Ай, я не ми блъскай Кинг Конга, бе! Айде! Един го изпратих! Аз май най-много блъска нашия. Аз не знам. Защо не ми... А, чак сега ми зачете убийство, добре. Охо! Оп, убих го! Така, още един кил на моята сметка. Три за момента. Вие сте много обаче. Така е. Тук сега ще си ценя живота. Няма да убивам никой. Изстрелях се с отборника, вече си сам. Виждам. Не ми кажа, че се задържи. Задръж се, пич! Няма да се задържи. Ах! Грижих се да не се задържи. Мизерник такъв! Твоето време знаеш кога ще дойде. Не сега. Не е жал. Чакай, няма сега. Искам първо другите. Трябва да останем на едно в едно и тогава. Добре. Съгласен съм. Чай да убия това панто, че ме дразни. О, мале, едва го изкачих. Добре, че ми помогна гравитацията. А пантото, охо, засилвам се за пантото. Внимавай. По-внимавай, аз го съсипах. Няма го. Уби го, уби го, уби го. Минус панто. Настрава да изкарам твоя. Успях ли? Не. Аз ще го изкарам. Не! Ма ти ако го таргетваш много, много, аз ще те почна тебе. Добре, Василе, никога повече няма да се оговарям с тебе за нищо. Мизерник. Пах ти измамника. Животно. Добре, Василе, следващия път, ако, ако умреш случайно втори рунд, да си го имаш предвид. Опа! Да, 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 опа, опа. Не айде! Засилих се, тебе ще бъде тежко, ама не исках. Сега така карма ще получиш. Така ще го пропуснеш некадърнико. Моя, защо го прави това сега? Мой! Мой! Брат, какво става, бе? Върти се. Ама не, ние се хлъзгаме настрани! Ах! Да, върти се. Как се казва? Ще бит въртене. Това първото, има, първото име как е? Кой бе? Чакай, о, не е лошо. А, така, карма. Е, брат, аз не мога да тръгна. Не! И той падаш иначе. Измамниците така става. Не вярвах да те убия по принцип. Аз имам 5 кила. Не видях как се... Ох, това ми наду главата съседа тука. Аз имам жълта шарка. Погледни. Абе, защо не добавят един мод Rocket League в 5M? Много съм съгласен. Много топка съм съгласен. И би било готино. Айде с да Rocket World и коли. Ела да, не бе. Ей! Айде да. Ще вкарам гол. Ай, аз карах. Е, аз вече карах. Абе, брат, какъв е то, бе? Я дай, по-добре да се махнем от тука, че... Айде, махаме, да, махаме, да, съм мога да тръгна. Ще ни направят паприкас. Ма те сега ще ни последват, ти какво си мислиш? Бум! О, бомба съм! Добре, че бях далеч от теб. Моля, не оцелих никой. А така имаш се бях време засилил. Имаш време да оцелиш 20 човек. Така, готово. Чао! Предпочитам да ми дава... Репортни го това тъпо говедо! Мале, какво стана? Да, на мен ми го напричини, мерси. Брат, това панара за... Умря ли? Бомба зад мен. Не! Даде ми я. Без да ме пипа.
Маля, аз ще умра. Моля. О! О! Това беше много близо. Монстър, жив ли си, бе? Не, бе. Пак ли умрям? Не, бе, жив съм, псувах го един. Ясно. Чакай, че ако знаеш какво ми причиняват... Да, за тебе съм и те гледам. И се удари. Леле, Деймара. Предава я. На то Деймара да се спре и спря. Така. Бомба да, зад мене, пропуснаме. То пич е взел някакъв пул, нисан пул. Спри бе го бе. Какво? Чак сега видях какво си написал. Майната ти, Василе! Абе, чакай бе, идват отпред! Ибе, бута, пай да ме завърти мене, да ме убият! Опа! Добре, че нямаш и никой, че ще я да те посувам тебе после, не Деймар. Братленца, махнете се отпреде. Идват лудеите. Да, идват. А! Мале, чакай, че ако знаеш как се заклещих. Ако ме бяха рабарали, бомба съм. Няма лега, ти стана бомба пред дата за силината шибна! Ето, ми харесва със Сънрайз. Съжалявам! Айде да дърпаш тоя Сънрайз по свет. Две животно. Та, кой е такъв букук? Пак ме блъска челно. Така. Дори не сме бомби. Бум. Аз два пъти бях май. Ох. Ай, два! Маля, ако ми я беше дал без да ме пипа... Идва оранжев. Да, знам. Бягам. Някой тук що стара мембър, браво. Някой ми би битна. По дискорд. Рип. Имам време да прочита, я да видим. Внимавай! Чакай, остиме да си читат такова дискорда. Ма ни се бе! Ох! А, не, когато ми пуши! Иначе точно излязах от дискорда и го доджа в този. Здравей! Ако ще гърма, ще гърмам с тебе. Ти не ме допря! И ти не ме допря! Да ти се връща. Айде, чао. А, то се с бомба! А, добре. Васко, какви ги вършиш ти? Добре, че тука ни се блъскаха взаимно. Добре. Ох. То се обеси на една права, брат. А ти си бомба пак. Мхм. И вече ми е трудно да ти кажа. Разбира се, че ще ти е трудно. Целта не е да е лесно. Ой, шит. Здрасти. Здравей. Тошо ме гони мене още. Аааа! Не! Ох! Ох! Жив ли си? Ох, жив съм! Мини Купър се отказа от тебе, за да гони мене. Мале! Аз ще го доведа обратно при теб. Мале! То е по-маневрен от парагона ми. Чай малко. А! Не! Той ме хвана! Не! Знаеш какво? Това е много добра стратегия да играеш с такива оффроуд коли. Не ме пипна! Не ме пипна! Танкът е направил 14 убийства. Гледай сега аз колко ще направя. Така... Още не ме е пуснало. Ти ли си танка? Не. Какъв видно? А така. Ти си бегач. Раз, два, три! Не е бил танка, бей! Всичките хора уби! Така. Че можеш ли си танк? Не може ли? Ми, аз не бих. Заклещи ли си се? Ти не си ли малко мизерен? Добре, пусти, че обръщаше за мене. Ева да си оде. Ай, то с къде се е заврял! Елате. Кое е това животно? Shadow Hex. Ужас, не! Елатка, няма да се измъкнеш, Васил. Аз ли няма да се измъкна? Ти няма да се измъкнеш. Ти няма да се измъкнеш. Ти няма да се измъкнеш. Няма да се измъкнеш. Искам да вкарам гол. А, айде да ти помогна, бе, ще ти помогна. Ама аз не го виждам! Два пъти подред вече. Ама аз не го виждах! Беше отдолу! Ведо, буквално ти казвам, че ще го бута, да ти го върна да го караш.
И ти мен ме биеш. Така, ето насам има доста приятели. Ай! Василе, ти си такова животно... Това се съм уби. Неопитомено. Еми, неопитомен съм, да. Бесен звяр. Бяс има. А... Не, айде, бе! Няма да успееш нищо да направиш, не заслужаваш нищо да направиш. А то там, пич! Ти си предал. Аре, аре, аре! Ти не си станал видим още. Охо, ти умираш. Така. А то се айде, махна от тук. Айде, сбиги са. Ето де! Ай, браво. То в голчето. Не знам какво се опитва да направи тука. Говоря въобще позитивно. Вместо да те соля още. Така. Ето насам ще тръгна. 8 човека е, много малко време имам. Това човек, те трябва да седят на едно място, ако искам да ги убия. Даже и на едно място да седят, да пак няма. Да вкараш гол и това може да е вариант. Ай, ела тук, ела, ела. Така. За тебе мисля, че е по-добре да тръгнеш. Нямам време. Оп. Единственото на танковете в GTA, което е по-хубаво тия на World of Tanks, е, че уръдията са бек, нали? Който мозг допира. Изненада! Но ти си още не видим, така че какво е. Ето де! Не, вече си видим. То се е заклещил, Преславчо. Еми... Сега ще го отклещим, Тримо! Пантокс! Аре! И тебе! Танкът е агро, агро, агро! Добре, убих го, убих го. Предният уби 14, а аз колко? 18, добре! Уби 17 човек. Не, не, 18. 17 уби. Ти се съм уби, нали? Мама мия! За жалост не успях да убия всички докато бях танк, но поне се постарах. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!